март 2025 година заместник кмета от ППДБ на община Варна дава пресконференция на място в горската територия за това, че по сигнал на граждани там имало, видите ли, незаконно отсичане на вековни гори. Така за първи път се запознах с този случай. Той беше обещал в това свое интервю, че ще подаде сигнал до прокуратурата. Такъв сигнал обаче не е подаден. Няколко месеца по-късно аз получих сигнал от местни жители за безчинствата, които извършва там украинската престъпна групировка КУП, а именно незаконна сеч и незаконно строителство в горска територия, за която няма проведени абсолютно никакви процедури по Закона за горите. За там няма влязъл в сила подробен устройствен план, няма абсолютно никакви строителни разрешения. По този въпрос на 1 септември 2025 година ние от Възраждане във Варна направихме пресконференция, на която, за съжаление, не присъстваха националните медии, така наречените национални медии, и те абсолютно нищо не отразиха, тъй като може би за тях споменаването на украинска престъпна групировка е тема табу. Оттам нататък, на 18 септември 2025 година сме подали сигнал до главния прокурор, до ДАНС, до Комисията за противодействие на корупцията и до същата комисия в Народното събрание. До ден днешен нямаме отговор от главна прокуратура, а от ДАНС ни казаха, че са прехвърлили преписката към главната прокуратура. От други нямаме отговор. Оттам нататък продължавам. Първо фактологията. Оттам нататък започнахме да подаваме сигнали на местно ниво до РДНСК Варна, до Регионална дирекция по горите Варна, до РИОС Варна, до Община Варна. Също така подадах сигнал и въпрос до министъра на земеделието, който тук от трибуната на Народното събрание категорично потвърди, че абсолютно всички действия на украинската престъпна групировка КУП във Варна са незаконни. Искам да ви кажа, че всичко това се е случвало с съдействието или по-скоро с бездействието на община Варна. И понеже чух какво говориха представителите на ППДБ на техния брифинг, един от хората, който взе думата, а именно бившия заместник кмет Павел Попов, който беше 8 месеца временно изпълняващ кмет, докато кмета на Варна беше в ареста за организирана престъпна група, той не направи абсолютно нищо по въпроса. Абсолютно нищо не направи по въпроса. Напротив, той се снима лично с Олег Невзоров, който е собственик на украинската престъпна групировка, и с украинската посланничка публично се снимаха на едно събитие на украинската престъпна групировка КУП. Освен това, кмета на Варна настоящия прави пиар акции по почистване на квартали във Варна, заедно с хора, представители на украинската престъпна групировка КУП, а в същото време в природен парк Златни пясъци, в самата територия на природния парк, тъй като незаконните обекти граничат точно с територията на природния парк Златни пясъци, тези украинци изхвърлят земни маси и правят строителни сметища в очертанията на природния парк Златни пясъци. В същото време, кмета прави пиар акция за почистване на квартал във Варна, а в същото време аз го призовах да отиде да изчисти сметищата от незаконните обекти, които са образувани от украинската престъпна групировка КУП. Благодаря ви. Вие казвате не само, че не иска никой да отстранява варненския кмет, ами си съдействат с Варненска община, така ли? Аз не знам за какво отстраняване на варненския кмет става въпрос. Този човек е тежко неадекватен и трябва да си подаде оставката. Добре, а това излиза тук и какво се опитва? Искам да ви кажа, че действията, които последваха след моята декларация, бяха следствие на моя среща лична с министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев в четвъртък, на който на 4 очи обясних за какви престъпления става въпрос
и искам да благодаря, че той се ангажира и от тук нататък общината, която досега бездействаше, няма как да покрие тези случаи. Въпреки че на експертен съвет по устройство на територията представители на общината в лицето на един от архитектите, който е също от ППДБ, искат да прокарат подробен устройствен план, с който да узаконят незаконните обекти на украинската престъпна групировка КУП и изгониха общинските съветници на Възраждане, но въпреки това ние принудихме тази точка, представителите на експертния съвет, тази точка да бъде оттеглена и имаме уверението, че повече тази точка няма да се гледа, още повече, че аз съм внесъл необходими документи, за да запозная абсолютно всички членове на експертния съвет по устройство на територията относно незаконното строителство, относно вече образуваните преписки от районна прокуратура за 2 престъпления, по които се водят производство, така че всеки един от членовете на експертния съвет вече от тук нататък ще носи лична отговорност и се надявам това повече да не се случва, да не се карва за разглеждане подробния устройствен план на тази територия с цел узаконяване на незаконните обекти, което противоречи и на член 134, алинея 4, точка 1 от Закона за устройство на територията, където е казано, че подробни устройствени планове не могат да се изменят с цел узаконяване на незаконно строителство. Само да уточним, всички сигнали от тук са до сега от вас, а не от ППДБ. Точно така, естествено. От ППДБ няма нито един сигнал.